Иска с Божията помощ, така наистина искам да говоря отново за Възкресение Христово, мога да кажа така. Но аз имам се говорим и наистина хубаво е така още. Говорим около тази тема. В Първо Петро се казва така, 2.21, защото от вас е призвание, преди Христос отваря за вас и оставя пример да последвате по неговите стъпки. Сега, темата ми днес е, че Исус Христос не само пострада за нас, но Той ни дава и посока. Има посока в живота. Понякога хората казват, добре, идам при Бога, приемам Бога. И какво е това, че приемам Бог? Какво се случва? Самата вера в Бога вече дава друга насока на християна, на човека, на къде да върви, как да живее и какво да очаква, разбира се. Защото наистина кажеш, че човек, като някакъв години път, трябва да има ясно разбиране на къде пътува, как да живее и какво очаква в крайна на тази вера. В Йоан 14:6 Исус казва, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. На стената дума, пътя към Бога е само чрез една личност, Исус Христос. Може би има милиони религии, всяка религия може би има своя път за себе си към небето, но единствено този, който е истинския път, това е Христос. И се каза, аз съм истинска лоза, той е истинския път, той е истинския Господ, няма друг Бог. Римляни 6:23 дава ярък контраст между двата пътя. Един пътя в този свят и другия път е в Христос. И пътя в този свят е път на грях, на нечестие, път в който наистина няма спасение. В Римляни 6:20 казва така, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е живот, вече живот в Христа е нашия Господ. Виждаме, че ако човек живее в този свят, в греха си, както е живял преди, краят на този живот е там смърт и ад. А този, който повярва се кръси, наистина вече има вечен живот. И много хора се примиряват, много пъти хората горе за вярата, те се примиряват, че това е търсите всичко. Обаче Словото Божие ни говори, че трябва да се примирим с Бога, не с този свят. Да, дявола каза, я шпи, това е живот, философията на този свят. И много пъти говорим на хората за спасението и щастта, но така не, че не винаги има успех. Но този, който повярва, разбира същността на вярата, че има нещо повече. При всеки човек има избор, вижте, има изборна алтернатива. Защото човек може да каже, това е живота, колко да живее, колко да направи, как ще се заминаваме един. Но Библия така, че има два пътя. Тесен път, широк път. Има двама господари. И никой не може да си го дава господар. Няма как да живееш и в двете места. И всеки се разбира на колко се покори, към колко се смири. Вижте сега, Матея 7:13, вече така. Матея 7:13-14. Тук говори за два пътя. Това са два начина на живот. Живота от този свят и живота на Христос. Едният път, така че това е широкия път, много хора вървят по него, обаче краят му е пътища към смърт. Това е фаталното. На къде води? А другия път е тесен път, малцината го намират, ама води към небето. И слава бъде на Господ, че ние сме малцината. Без се пресясата порта, защото широкия порт там и пространния пътят, който води в погибъл. И мнозина са у някои минават през тях. Мнозината са, защото всеки иска да каже, докато не видя, докато не пипна, едва не много пъти свеждаме живота, който живеем, до този физически материален свят. Хъпни си, пини се, ти е хубаво, хубава къща, хубава кола, пари, богатства. Едва не видимите неща са на първо място в живота на човека. Но, Словото Божие казва, че има и друга алтернатива. Поне тясна е портата и се сене пътят, който води в живот. И малцина са тези, които ги намираш. Малцина, защото се иска вяра. Така не става дума да нещо да пипиш, да разбереш, че реално иска се вяра. Да вярваш в Бога, и да вярваш това, което Бог е казал, това е истина, и да вярваш на Божиите обещания, че наистина Бог ще изпълни това, което е обещал. И това е реалната алтернатива, защото вижте, много път съм казал, ако има Бог, можеш да спечелиш. Ако няма Бог, ти просто отидеш в ада. Но ако вярваш в Господа, има вечен живот. Словото Божие казва така, никой не може да се да дава господари. Защото един ще намрази, а другия ще обикне. Или към един ще се приложи, а другия ще преселя. Не може да се готи на Бога и на мамона. Много се казва, няма как и на двамата. И от нас зависи към кого се привържено днес. Това е много важно. В Римляни 6 казва така, не знаете, че колкото предават себе си, като посъщност ги, слуги се нози, кому се покорявате, било на греха, който води към смърт, или на непослушанието, което докарва към живот и правда. Виждаме, ясно говори Словото Божие, че има два пътя и човек всеки сам избира на кого да вярва, кого да последва. Исус Христос извърши това, за което беше дошъл.
огрена кръста на Голгота за греха на целия свят. И Словото Божие казва, че всеки един, който повярва, всеки един, който го приеме, всеки един, който се покае, ще има този вечен живот. Това не става по наша заслуга. Никой от нас не може да каже, аз съм твърде добър, аз правя това. Не приноси от небето. Да, има много люди, които говорят за тези неща. Върши добро, прави добро и това не Бог така ще оцени. Нашето спасение се основа на едно единствено дело. Делото на кръста на нашия Христос. Във 2 Коринтияни 5:21 казва така: Бог направи грешен онзи, който не е знал грех, да ставим чрез него ние правени пред Бога. Чрез Христос ние ставаме правени пред Бога. Сега. И тук е нещо, което казва, че остави пример да последвате по неговите стъпки. Пример е много важен, че казва, защо. Едно дете, което е малко, така би иска да бъде спортист, иска да бъде футболист. Мъжът иска да бъде нещо друго, така медицинска стая, лекар, нека си избира някаква професия. Но винаги, като поставиш някой като за модел, искаш да пречиш на него. И сега са много пъти децата искам да бъдат като Роналдо, като Меси, и това е техният модел. Това е техният стандарт, към който се стремят. Обаче нашия стандарт е Христос. Стандартът на християнина е Христос, затова пътят е тесен. Там няма грях, няма изкушение, просто вече казваме, Господи, не иска да бъдем като Тебе. Самата дума има една дума Христоподобие. Това е така богословна дума. Подобен на Христос. И това е целта на цялото християнство. Не да прилича на този или онзи, ами да прилича на Христос. И сега, когато може да неговите стъпки и неговото учение, това е точно именно неговото учение. Христос да последвате по неговите стъпки. Тук не става дума за стъпки, които цялото е реално. Тук става дума, че самото негово учение, това е стъпките, по които трябва да вървим. И когато човек избира учението, избира Христос, върви, има надежда за небето. Когато отвърне Христос, отвърне учението и погива. Това е самата истина сега. И тук Словото може да каже, че казва така: никой, който върви напред и не прибъдва в Христовото учение, значи не постоянства, няма Бога. Този, който прибъдва в учението, той има отца и сина. Виждаме, че Христовото учение, което ще в Словото Божие, това е, което наистина наводи към небето и това е истина, което Бог е слал за нас като стъпки. Християнството не е само един акт. Някой казва, аз съм спокоен, аз си вярвам, но Словото може да каже, че безсъдите и вярата те перят. Значи вярата има стъпки вече, които трябва да вървим напред. Яко каза, вяра е бездела и мъртва вяра. Така че Йоан казаше в Словото Божие, когато проповядаше, Йоан Кръстител каза така: пренасяйте плодове достойни на покаяние. Така че има сега ще стъпки. Сега. В Евреи 12:2, когато говорим за Христос, да бъде наистина целта ни като цяло. Значи, не трябва да отделим поглед от Христос чрез вяра. Значи, много пъти казват, сега говоря с много пъти хора, които се вярват, хора казват, брат Варе, не винаги знам, имам мъдрост какво да направя. Викам, сега, не е значило да имаш винаги мъдростта. Ние сме философи, не сме най-умните хора на този свят, но имам един, който има цялата мъдрост, това е Бог. Словото Божие казва в Яков 1:5-7. Ако някому от вас не достига мъдрост, нека просто вяра и Бог ще му даде. Без съмнява. Така че от нас иска не да съмняваме в Бога, а да вярваме и да се молим. И каза така: като гледаме на Исуса, начинателя и усъвършен на вярата. Значи той не само ни дава началната вяра, той е този, който и усъвършенства вярата ни. И после каза така: който заради предстоящата ни радост издържа кръст, като презре срама и седна отдясно на Божия престол. Слава да бъде на Господа. Виждам тук се казва самото. И винаги пред човека стои дилемата: от една страна света, от друга страна Христос и неговото учение. Това е винаги. Всеки един човек се отнася. И научва се пример и стъпки, по които да ходим. И когато чуем Словото Божие, разбираме, че наистина стъпка по стъпка, полека започва наистина нещо за живота не се променя. Тази промена идва точно когато Христос се променя в своя живот. И тук Словото Божие, тези няколко стиха така са много силни в 1 Петрова 2 глава, 21-25, точно за това, което направи Христос, който грех не е сторил, каза Словото Божие, който бидейки охлон не отръщаше, който сам понесе цялото с нашите грехове, защото като все блуждаехте, сега си върнахте и припасите пускана в жизнь. Тук в тези стихове се описва цялото дело на Христос, сега колко думи. Обаче в първия на Словото Божие вече говори, че този, който казва, че прибъда в Господа, вече има задължение. Значи не само да прягане си върнем, едва не дадем при Бога само с тръбичката, Господи, сега дай и това е, когато си нови верата, знаем, че това е така доста изкушаващо. Може за нещо и Бог ти го дава. Като и те, Бог го дава. Но и да време в момента, когато Бог се да почне наистина да дадеш повече време, да общуваш с Него и да време на сериозните разговори, малко е така. И каза така: който каза, че прибъда в Него, сам е длъжен да ходи както е ходил Христос. Виждаме, че отношението, промяна в поведението, в обходата ни, в думите ни, в действията ни, тази промяна полека трябва да стане действие
реалността трябва да се види. А когато си бил дете пред Господа, когато си стигнал във вярата, да, бил си начало така, това, което ти е така. Господ казва при мен такива, които се. Обаче никой не каза, останете такива, които се. Няма такова слово. Всеки говори за промяна. И сега, какво става там да се идваме при Господа? И къде е гаранцията, че сме на правилното място? Гаранцията е именно Христос и Божия Слово, който ни дава Той. В Йоанна 10 глава, 9 си казва така. Йоанна 10:9. Аз съм вратата. През мен, ако влезе някой, ще бъде спасен и ще влиза, ще излиза и паша ще намира. Виждаме, че не само ще имаме спасение, но ще влизаме при Бога в молитва, в посвещение и също време ще намираме вземи от Бога, ще събдява нуждите ни, както преди се казва духовно, разбира се. Защото Бог се грижи за целия свят, колко повече за неговите. И това е много важно. Словото Божие казва да подражаваме на Бога. Това е нещо важно, да подражаваме. И сега да се опитаме да приличаме на някой. Подражаваш. А този към който трябва да приличаме, това е нашия Господ. И казва така, и тъй билите подречени на Бога, като вземе чада. И тук вече дава стъпките. И ходете в любов. Както и Христос те отзиви и предаде себе си за нас, приноси жертва на Бога за благоуханна миризма. Виждаме, че пример е отново Христос. Слава да бъде на Господа. И Словото бърка, на това се призвание. Понякога има учения, които казват, ела при Господа и наистина живота ще бъде цвете и рози, ще бъде мети масло. Няма такова, мети мляко, няма такова нещо. Значи никъде няма цвете и рози. Словото Божие казва, че ще бъде благословен от там, че Бог ще помисли всичко живота ни. Но има от тази става да стана, казвам, през много скрипче ми е Божие царство. Мене го не ваши гонят. И виждаме самата църква, която е модел за нас като църква. Виждаме, когато започнаха, беше една голема еуфория, после започна да ги гонят един по един. Петър и Ян покониха, се хлопиха с камъни, Яков излъгаха. Виждаме, че църквата трябва да бъде готова за всяко нещо. Ще има време на радости, ще има време на не толкова радостни моменти, но трябва да свикне с Господа. Господ това предупреждава. И сега казвам, Христос пострада за вас. Сега дума, Господ дава така два примера. В смирение, в страдание. Смирение пред Бога и страдание. Значи, наистина, когато говорим, че Христос пострада за нас, това да разбира защо казва нещо. Той не влезе за себе си, той нямаше грех. Нямаше нужда да започне нещо за себе си. Той го направи за теб и за мене. Защото той като представител на човечество, като човек, заплати за греха на целия свят. Измага всичко върху себе си. И ако мога така да регистрирам някакси, представете си в един голям чувал за греховете на целия свят, той ги измага върху себе си и ги разпъва там на кръста на Голгота. Без той да има общо с греха. И знаете, че той се яви да носи греховете, в него няма грех. После сам той говори за себе си. Матия 20 глава, 28 стих. Това са много важни стихове, които също както и човешкият син не даде да му служат, но да служи и даде живота си откуп за мнозина. Сега, и сега дума, Исус Христос да реши веднъж за винаги проблема с греха. Знаете, в Стария Завет имаше ден на умоствение, в който трябва да правят жертви и по този начин наистина за една година имаше умоствение, които правиха, се проливаха кръв и сега дума за една година греховете се умилостивяваха пред Бога. До година пак. Това беше за един народ, за една година. Но когато Христос дойде, той го направи за всички хора. Веднъж за винаги. Вече няма нужда от тези жертви. В Йоанна, 1:29 така, Йоанн късал, когато видя Христос, идваше към него и той му каза, ето Божият агнец, който носи греха на света. Сега дума, това е агнеца, Божият агнец. Не всеки сега даш агне и да колиш агне. Вече той беше заклан заради нас. В Словото Божие каза и коста от там так. Ефектът какъв е за нас хората. Евреи 10:17 казва така. И греховете, и беззаконията ви няма да помня за винаги. Това са думи Божии думи. Сега дума, Христовата жертва вече е актуална за нас. Приемайки Христос, вече не ставаме Божии деца. И тази кръв ни очиства и ни умива. И Словото Божие после казва, че чрез тази жертва всеки от нас има достъп до небето. Така, Първо Петро 3:18. Защото Христос един път пострада за вас за греховете. Праведният за неправедните. Ето ще виждаме Христос праведен, тези свет са неправедни. Защо? За да ни приведе при Бога. Целта на всичко е да може грешният свят да има достъп до небето. Това е самата истина. Сега, и да ни приведе при Бога. И как, днес наистина как добре, преди 2000 години Христос го направи. Днес как да има тази увереност,
че може да дадем при Бога на основание това, което направи Христос. В Деяния 4:12 самия Петър, когато имаше един човек, който беше куц, извършил това чудо, и запитаха в чие ми върши всичко това, как го прави това нещо. И ти казаха, и няма друго име дадено за човечеството, чрез което да спасим. Няма, това е Христос. И така е в Римляни 5 глава, 6-8, така апостол Павел отива още по-напред. Наистина, всичко говори за тази скъпоценна жертва, която беше направена за нас. Каза така, понеже когато ние бяхме още немощни, на надежното време Христос умря за нечестивите. Каза така, и после стиха, защото Бог препоръча своята към нас любов, това, че когато бяхме грешници, Христос умря за нас. И наистина това е нещо, в Писание, особено, те са важни, много така силни стихове, много често ги четем, но те са хубави стихове, които наистина така и показват реално картината, какво прие Христос върху себе си. Той бе презрян и отхвърлен от човеците, човек на скърби, навикнал на печал, и като човек, от когото отвържат хората лице, презрян бе и нещо го четахме. Той наистина пренесе печалта ни, с скърбите ни се отварим, а ние го четахме за ударен, за поразен от Бога, скърбен. Но той бе ранен поради нашите престъпления, бит бе поради нашите беззакония. Върху него дойде наказанието, докараш нашия мир, и с неговите рани ние се изцелихме. Всички ние се събудихме като овце, отбиваме се всеки от своя път, и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Той бе огнетяван, измъчван и не отвори устата си, като агнек воден на клане, като овца, която стегащи си не издава глас, така той не отвори устата си. Слава да бъде на Господ. Виждаме ли сега? Това са стихове, които наистина са много силни, и ако мога да кажа, едва ли стиховете могат да дадат ясно разбираемо на това, което той изтърпя за нас, но така не че разберем, че той го направи на кръста за нас. И сега въпросът е, който така стои пред нас е, къде бяхме ние и къде сме днес? Това е, което е важното. Ако днес съм преди да бъдем Христос, ние сме били загубени. Словото Божие, като все блуждаехте. Какво сравнение дава? Много пъти Словото Божие Христос сравнява църквата и хората и овци, вярващи като овце и пастир. Дава такава аналогия. И на Словото Божие, като овце блуждаехте. Представете си, овцете блуждаят и хората са така, и къде ги водят, там отиват. И аз мога да кажа, че в света има, ако мога да прочета, Давида Кошара. Кошарата в този свят, който води дявола към ада, и двата кошара на Христос, който той го е към небето. И когато човек е извън Христовата кошара, той си блуждае и си върви в този свят. Ама къде отива към ада. И сега, но когато дойдем при Бога, вече наистина нещата се променят. Вече наистина Бог ни дава надеждата. И сега идва въпроса, наистина, Словото Божие ни казва, че Христос наистина има надежда. Нищо от този свят ти може да не никаква надежда. Аз ще кажа защо. Има хора, които се придобиват много пари, много богатство, имат всичко, накрая минат, къде тъкмо забогатях, направих всичко, семейство, оправих децата, внуците, а накрая аз свършвам, заминавам. Няма радост всичко. Но Словото Божие какво не казва сега. В 1 Коринтияни 15 глава тези истории си казват така: ако мъртвите се разкъсяват, нека идем да пием, защото утре ще умрем. Ако няма вечен живот, ако няма нищо, тогава го правим. И аз ще пи, това казва света, обаче Словото Божие ни казва, че има алтернатива. Сега има един въпрос: защо хората този свят, които не идват при Бога, не искат да дадат при Бога? Сега ще кажа, защо някой път казвам толкова лесно на спасението, а хората не искат да вярват. Говориш, аз имам много моменти, които говоря на хора, да, слушат така, уж се вълнуват, следващия миг след 5 минути, той пак на своята вълна продължава същи неща. Ще кажа, защо дявол се умява да замъгне погледа на хората. И тук обича Словото Божие казва така: но ако благовестието, което проповядваме, е покрито, то е покрито за тия, които погиват. За тия невярващи, чуето Богата този свят се сепил, за да не ги озари светлината, славното благовестие на Христа, който е образ на Бога. Има един, който работи в сърцето в ума на хората, и той им казва: това е живота ми, действайте кой говори там. Това е живота ми, едва ли не. И наистина от човека зависи какво ще избере. Да продължава се лута в този свят и да се върне при Бога. Това е вече много важно. Той каза така: като все блуждаехте, но сега се върнахте при пастири и писконачици. Виждам тук, че когато човек се покая пред Бога и когато приеме Христос, когато каже: да, Господи, наистина ти птам, аз вярвам от Тебе, наистина става нещо уникално в човека. Човек разбира, че има нещо повече, отколкото света му предлага. И примерно, много път съм чувал хора, които казват: Фари, къде си имал толкова години, не съм познал Бога? Защо Бог не е правил живота ми? И мислям, че Бог е идвал винаги.
Бог понякога и да човек, когато е дете, и да като свидетелство съм чул хора. Като малък Бог е помагал, аз къде отивах после. Да, така е. Но факт е, че Бог е добър, дава шанс на хората. И в проблемата от Бога време, и човек и да и се покайва. Но факт е, че наистина човек трябва да разбира, че важното е човек да вземе решение на себе си. Когато Бог го посети, да не бяга от него, да каже: да, Господи, тръгвам след тебе. В Евреи казва така: ако днес чуете гласа ми, не закоревявайте сърцата. А относно връщането при Бога, вижте как става връщането при Бога. Става само спокойне. Без спокойне няма връщане. Някой може да каже: сега ще прави добри дела, ще прави добри неща и се върна при Бога. Няма да стане при добри дела. Защото знаете, чувал съм хора, които казват: сега трябва да направи и тогава жена на църква. Ама се опита да правиш това, по-човешки не става. В описание каза: вашите добри дела правим като мърсите пред Бога. Така че нуждаем се от нещо друго. Така за Словото Божие така. Езекил 18 глава. Нима благоволя аз смъртта на честивия, каза Господ. А не в това се отвърне от пътя си и да живее. Виждаме, че той каза, Бог Исус каза: пътя, в който си тръгнал, не води към добро. Обърни се и ще живееш. Това е алтернативата. И каза така: отвалете от себе си всички престъпления. Понеже аз съм неблаговолян смъртта на този, който умира, казва Господ, то обърнете се и живеете. Навсякъде се, когато говори за връщане при Бога, това е човек да се обърне. Амос 5:6 казва така: потърсете Господа и ще живеете. А Еремия 29:13 казва така: и ще ме потърсите, и ще ме намерите тогава, когато ме потърсите с цяло сърце. Значи, при всеки човек има надежда. Сега наистина човек може да каже: ама как ще не се ми странно влака? Защото някакъв хора си казва: много, защото той след пропускаме. Може човек да пропусне вечността? Може да пропусне, да. Когато Бог идва в живота му, ако той го отхвърля непрекъснато, и няма как спасиш. Исаия 55 казва така: търсете Господа, докато не може да го намерите, призвавайте го, докато е близо. А Откровение 3:20, макар човек камена църква, казва така: ето стоя на вратата е хлопам. Ако някой чуе гласа ми, и отвори вратата. Винаги има порив от Бог към човека, има покана. Въпросът е човек, ако прави с покана. Има хора, които приемат и се покаяват. Има други, които са прави, че не чуват. Има други, казват: не сега, друг път ще дойда при Бога. Имам също още неща и този път никой не идва. Що? Времето свършва. А Екклесиаст 3 казва така: има време за всяко нещо и срок за всяка работа от небето. И като е Словото Божие казва: сега се върнахте при пастира. Когато човек вземе решение за себе си, се върне при Бога, има се връща при този, който дава живота. И Словото Божие казва така: аз съм добрият пастир. Добрият пастир живот се дава за овцете. Тук става дума, че той е Христос. Той сам дай живот се за нас. И после казва така: аз съм добрият пастир и познавам моите, и моите мене познават. Тук става дума, че той не сам дава живот си, но той познава тези, които са него вече. Наистина Словото Божие казва: а на някой го приеха, Бог даде право да се нарекат Божи щеда. И виждаме още един си, който дава надежда за хората, които живеят сега, все още далеч от него. И за тях има шанс. Казва така: и други овци имам, които са от тая кошара. И тях трябва да видам и да чуят гласа ми и ще станат едно стадо с един пастир. Сега, тук се говори за хората от този свят, които все още не могат, не вярват на Господа, живеят от този свят. Така и други овци имам. И в момента Бог дълготърпи, чака да могат повече и повече хора да дойдат в кошарата, да чуят благата вест, се покаят. И аз наистина призваме като християни да показваме на хората примера в живота, който живеем. И тук Словото Божие казва, че той не е остави пример да последваме в неговите стъпки. Има две неща, които искам накратко да кажа. Пример страданията, казахме, и другото е пример за смирение. Страданията, сам Христос е, наистина, не виждаме колко много изслава за нас. И Павел каза в Деяния 16:22, каза: през много скърби ще преминете докато влизате в Божие царство. В Псалом 3:19 се каза: много са неволите на праведния, на Господ ги изважда тях. Да, приятно, обаче има и тези неща. И после в Словото Божие Петър казва така: възьми, не се чуете огнено изпитание. Значи, изпитание, което е вън от тебе, огнено изпитание, което дохожда върху вас, за да ви опита, като че се нещо чудно. Но радвайте се, да идете с тези неща, имате общение с страната на Христа. Значи, сега ще има изпитание, искам кажа, че тези изпитания никой не си сам, разберете, това е нещо много важно. Бог е с тебе, както беше с Седрах, Месах и Авденаго, там в огнената пещ. Бог беше с тях. Така и днес, когато изпитание да преминаш, той е с нас и няма да остави. И тук се казва така:
Да не се колебае никой от тия скърби, защото вие знаете, че това сме определени. Да, не е приятно. Бог да прикам за благословение и за хубави неща, ама има и ти има Словото Божие. Ама те 15 глава сами се предупреди, че това е тези неща, които ще бъдат реални живота ни и апостолите и после църквата трябва да бъде готова за тези неща. Това, което предстои. Ако света е мрази, знаете, че мене преди вас е мразил. Ако бяхте света, света ще да люби своето и направление си от света, но аз избрах от света, за да света е мрази. Помните, че когато ви казва, слугата не е по-господари се. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Така че това е реалността. А друга се даже каза, ние приятели на човек ще бъдат домашните му. Веднага стават хората, които обичаме, които са с нас и около нас, стават срещу нас. Но това е реалността. Другото е пример за смирение. Може би Христос е най-добрият пример. Вижте. В Филипени 2 глава, 5-8 там писано, че как Исус дойде от небето. Всесната земя, преди човешки образ, смири себе си. Човешки образ смири себе си, даже отиде на смърт, даже смърт на кръст. Едно голямо смирение от небето. Но това, което Бог от нас днес, иска да дадем при Него, да смирим да приемем Христос и наистина да кажем Господи, дойди в нашия живот. И сега, Матея 11 глава, 20 така, дойдете при мен всички вие, които се отръваме, време ще успокоя. И дадете при Господа, такива, които се, ще има спокойствие и мир. В Филипени 2 глава, кажете, казва, че говори за взаимоотношенията между нас като християни и казва така, за смирено бъде, нека всеки ще други по-горе от себе си. Така че говори за едно смирение, както пред Бога, така и пред хората, които живеем. И важно е сега, за което се иска от нас, да умрем за греховете си. Това е нещо много важно. Да не оставим греха да побеждава отново там, да научи там, където си били. И затова апостол Павел казва в Римляни 6 глава 11 стих, считайте себе си, мъртви към греха, а живи към Господа. Да ще означаваме да приемем това, което Бог казва за нас, като истина, и да живеем според това, което мъртви към греха живи за Господа. Самия апостол Павел в Словото Божие. След Христа вече няма живее, а Христос живее в мене. И живота, който го живее с вярата в Божия Син. Следващото семейство, което Лука 9 глава, помните един човек дойде при Господа и каза, Господи, ще се кажа къде ти да идиш. И той кому каза, не си симат ли гоща, ти си имат гнезда, човешкият син няма где глава да постане. Така че човек ти трябва да търси лукса, холството и едва не всичко трябва е топ в живота. Напротив, веднага ще има, веднага няма да има. Самия апостол Павел каза, научих тайната и да има да нямам. Да се чрез онзи, който ме подкрепява. Нека Бог да благослови.